Катерина се е лакропник! Повече от 100 години тя се съхранява и предава от поколение на поколение, поради което денят 1 януари се е превърнал в празник за жителите на селото. Сурбата в Крупник се появява под формата на гонене на зли духове и по стар сил се отбелязва на 14 януари, а след смяната на календара започва да се празнува на 1 януари. С голямо вдъхновение и ентузиазъм местните сурбакари се подготвят за този ден. Цялата група състои от мъже, жени, деца и наброява 260 маскирани изпълнители, от които около 60 деца. Старците от Крупник са едни от най-вълнуващите и атрактивни участници в традиционния фестивал. Добре дошли на групата на село Крупник, водени от кмета Иван Качакалска. Добре дошли! Мале, тате, айде ставайте бе, айде бе! Бабугирите дрънкат, стигнали с Лобачевската мала. Айде бърже ставайте да ги посрещаме. Айде, окъснехме! Еке, поли, цела вечер не сме спали. Приготвили сме, месили сме, богачи, кемреци, за малите войници. Да, повече хлеб сме напили за хората. Ако има такава люта зима като днеска, имат хората хлеб, да са радости, имат в кремейцата щастие, има много плодове ли има. Сурба, сурба, весела година, да сте живи, да сте здрави, всеки работа да има, всяко зло да ви забрави, пълни пещи и хамбари. Бели агнета в кошари, нека всички земни дари да се трупат на камари. Нека е мирна и честита новата 2017 година. Нека да сме здрави, да сме живи, да живееме в спокойствие и разбирателство и най-вече да се обичаме като братя. На всички бабуги и техните семейства желая здраве и късмет и да продължават да предават традицията на своите деца, внуци и правнуци. Айде да нагазим печката с пилотон да го нагазва. Айде, айде, бабо, подиши в кучката. Да живе!